Здравейте на всички, аз съм Аз откъде знам какво е Мария тук, Мария як. Сега да видите само моят епизод на село какво се правя. И този път игра с хак, нали? Но оня крип не го знаете. Моите зомбита. А сега, чакай. Ето сега малко да се наспим. И тогава отиваме навън да безтерята. Аз в безтерята отиваме на там някъде тук. Тук къде някъде съм си бял. Аз съм християн на 5 години. Вижте моя епизод. Тук съм християн. Си знаете. То едно. То съм си то епизод си е добре. Тук да ви вземаме, защото се вървя в пакинка. Добре. И сега не знам какво се прави, но тук мога и да се такова малко да се бия. По-добре се бия, защото ми хареса. Така и ми забива малко. И изех малко златце и там на християн на 5 години, бутате това и да умира долу. Така става по-добре. А сега да се нахраня, защото и се отрових сега малко. Има 45 диаманта. Наистина, не ви лъжа. Приятели, видяхте моят епизод и чао. Това ми беше.